Здравейте! Тук е Рос и сега ще ви направя ревю на това пони, което е дете от малкото пони. Приятелството е магия. Не му знам името, знам, че само е едно рок. Затова ще ви направя ревю и вие може да ми напишете в коментарите, ако знаете кое е това пони. Ще започна с неговия тон на кожата, който е много бледо лилав. Той е еднорог с очи, които преливат от синьо, от зелено в по-светло зелено, от тъмно зелено в бледо зелено. Е, ето как изглежда неговият рог. Ушите му изглеждат малко по-различно, може би защото е по-малко. Гривата му е в тези три цвята, които са бледо лилаво, тюркуазено и тъмно лилаво. Алпашката му е в синьо и лилаво. И то може да си движи само главата. Ето така. И ето как изглежда застанало до голямо пони. Може да видите разликата. Надявам се това малко ревю да ви е харесало. И моля ви напишете в коментарите ако знаете кое е това пони. И за още ревюта на малкото пони, посетете канала ми.